Момичета, отидете до шкафчетата си, аз ще ви настигна. Даяна беше права да говориш с мен насаме. Хей, Лейла, какво става? Разбра ли кой е предателят? Е, Даяна, кръгът се стеснява и много скоро ще разберем името на предателя. Кой е предателят? Даяна, идваш ли? Момичета, мисля, че ще мине известно време. Момичета, успокойте се, Даяна няма друг избор. Тя трябва да открие кой е предателят. Не вярвам на тази Лейла. Тя не е много умна. Е, Даяна, ще разбереш. Виж, Лейла, разбираш, нали? Трябва да знам името на предателя възможно най-скоро. Да, Даяна, разбирам. Много скоро ще разбереш името на предателя. Имаме сделка. Добре. Даяна, щом кажа, че ще го направя, ще го направя. Добре, момичета, ще се видим по-късно. Талисман, искаш ли да ти почеша предателското ухо? Оставай на мира. Хайде, талисмане, не прави голямо работа от това. Защо не ни кажеш някой от вашите бунтарски тайни? Може дори и на ухото. Първо, аз не съм предател. Второ, няма да ви кажа никакви тайни. Сте виждали си как се оправдава един непредател? Дима, той не може да бъде предател. Аз го познавам отдавна. Не може, не може. Слушай, Костя, мисля, че предателят е именно този човек. Дима, мисля, че предателят е момиче, защото момичета са по-склонни към предателство. Е, талисман, кажи ни! Какво? Костя, мълчи! Момичетата не първи предават. Разбра ли, Костя? Даяна, знаеш ли какво? На твое място не бих се доверила на Лейла. Точно, знаем каква е Лейла. Тя може да каже всяко име и това би било предателство. А как ще го докажем? И ако тя каже името ми, как да докаже, че не съм аз? И на кого ще повярваш ти, Даяна? Момичета, успокойте се. В крайна сметка Даяна има собствена глава на раменето. Точно така, Кати. Каквото и да каже Лейла, ние имаме последната дума. На бунтарките. Кати, а кой знае? Може би ти си предателят. Колко пъти да обяснявам, че предателят не съм аз. Яна, успокой се. Кати не може да бъде предател. Тя дори не беше в училище, когато се появиха бележките с Таните. Как би могла да ги остави? Даяна, може би е идвала на училище през нощта и е оставила бележки. Настя, всъщност бях вкъщи. Можеш да питаш майка ми. Привет, бунтарки! Мисля, че намерихме вашия предател. Оставете ме на мира.